От днес в пунктовете за технически прегледи поставят новите екостикери. Групирането на леките и лекотоварните автомобили в пет категории е на база отделените вредни емисии. Замерванията се правят с уредите, които си имаме. Те не са по-различни от които и да е уреди, просто са същите уреди. Замерванията са едни и същи. Разликата е, че от днес започваме да мерим, когато автомобила е с газ, бензин и газ, замерваме и на газ, изгорелите газове и на бензин. Стикерът с граден чип се поставя от вътрешната страна на предното стъкло, под огледалото за обратно виждане. Най-ниската екокатегория е първа, а най-високата пета, и в нея попадат електрическите и хибридните автомобили. Има леко разминаване, когато автомобила е по талон евро 5, да кажем, нашата система отразява малко по-малка категория. Това се дължи на изминалите години на автомобила. Съвсем нормално е катализатора вече да има изхабяване и да показва по-малка категория. Съобразно екологичната класификация, общините могат да налагат ограничения за най-замърсяващите въздуха коли в определени часове и зони. Аз го одобрявам. Все пак по екологична кола от 90-та година или пък 2010-та има голяма разлика колите. Заради новите изисквания шофьорите ще плащат между 10 и 15% повече при минаване на годишен технически преглед.